Здравейте, приятели! Аз съм Миро, с канал Готвене за начинаещи и в днешното видео отново сме на българска тематика, така с любими класически рецепти, които освен супер вкусни, се приготвят и доста лесно. Днешната по-специално има две имена. Едното, по-известно може би, е чушки с доматен сос, а в Шумен ние си им казваме пипер с домати, защото там чушките са си пипер. Това е един много сериозен спор, който не спира да се води, особено в интернет, а и на живо. Тук в София, пък където се събират хора от цяла България, е изключително ожесточена битката, но това е в кръга на шегата. В коментарите вие може да споделите как им казвате чушки или пипер. Освен рецептата, в видеото ще научите как да си бланширате домати и как да си изпечете много лесно пипер в фурната. Между другото, тази рецепта намери място и в първата ми книга «Българска кухня в 4 сезона», а съвсем скоро излезе и втората ми, която е посветена пък изцяло на месото. Линкове и към двете книги може да намерите долу в описанието под видеото. Тук пред мен съм подготвил необходимите продукти за тази страхотна лятна рецепта, като те са изключително малко. Червени чушки, домати, една главичка лук и 3-4 скилитки чесън. Накрая ще добавя малко пресен магноз за свежест, както разбира се ще ми трябва и мазнина. Започвам с изпичането на чушките, тъй като сме в домашни условия, ще ги изпека във фурната. Ако правите по-малка доза, съвсем спокойно може да използвате и air fryer. За да ми е по-лесно отделянето на семките, директно ги изтърбушвам преди да са печени, защото често казано не харесвам в крайната манджа да имам семките и дръжките, макар че изглежда по-добре ястието. И доста хора така си ги приготвят. И последната чушка е изтърбушена, мога да ги мятна във фурната. Като е добре да подгреете фурната предварително на максимално високата степен, в случая аз съм слоил на 250, тъй като на 300 мисля, че ще е прекалено силно и може да загорят. Но на 250 градуса с вентилатор, времето за печене ще е около 20 минути. Относно доматеният сос, има два варианта да се справите с доматките. Единият е просто да ги разполовите и да ги настържете на ренде. Но така цялата водниста част и семките също ще влязат в соса. Това, което аз харесвам да правя, е да ги бланширам, беля ги, след което им махам семките и водниста част и нарязвам само месото за соса. По този начин малко по-бързо увира и няма семки. За бланширането правя едно хихче върху кожата, както и с помощта на върха на остро ножче издълбавам зелената част. За бланширането на доматите, на котлона вече съм си сложил дълбока тенджера с вода, която е пред завиране, а тук съм си подготвил пък съд със студена вода и лед, за да мога да ги шокирам. Самото бланширане отнема около 15-20 секунди. За да не ви опръска врялата вода, може ето по този начин да спускате доматите. Като аз ви препоръчвам да слагате най-много по 2-3 наведнъж, за да ви е по-лесно самото засичане и вадене. Веднага потапям горещите домати в студената вода. По този начин им спира готвенето. И продължавам с останалите. След 22-3 минутки чушките изглеждат ето по този начин. Мисля, че са абсолютно добре изпечени, така че мога да ги вадя. Вадя ги в една малка тавичка, където ще ги задуша, като първо ще ги осоля и след това ще ги запаря с един плик. Хвърлям малко сол, измесвам ги и задушавам, след което разбира се ще трябва да ги обеля. Докато чакам чушките да се задушат, мога да обеля вече изтиналите домати, след което сме готови да започнем да сглобяваме нашия сос. Всички доматки вече са обелени, така че мога да се нарежа една не много голяма главичка лук на доста ситно и ще я задуша в малко мазнина. Може да използвате зехтин или пък слънчогледово олио. Наливам около 40-50 мл мазнина и включвам котлона на умерена степен. Веднага изсипвам и лука към мазнината. Не искам да покафенява или да карамелизира. Ако готвите на газов котлон, където много трудно регулирате температурата, дори може да сложите и една кафена чашка вода, за да може да се задушава, вместо да се пържи. Но на индукцията мога да го сложа на доста ниска степен и за 15 минутки той ще поумекне. Сложих му и 2-3 щипки сол. Сега ще ви покажа как аз си режа доматките. Доста лесно става, като ги направите на 4 или на 6 лотчици. И с върха на ножа може да им премахнете поднистата част. Разбира се, манджата става най-вкусна с хубави домашни, добре озрели домати. Вече почистените доматки мога да нарежа на ситни купченца, за да се готвят сравнително по-бързо. Както споменах в началото,
ако не желаете да ги бланширате и да ги чистите от семките и чорбичката, може директно да си ги настържете на рендето. Така ще си спестите малко време от към работа, но пък после ще трябва просто да изчакате по-дълго време софчето. Лукът вече се е задушил и към него мога да добавя нарязаните домати. Посолявам и тях с 1-2 щипки сол. Разбърквам и оставям температурата да се повиши, за да мога да започна да се готвят. Доматите повряха 5-6 минути. Сега ще хвърля вътре и чесъна, който за малко щях да забравя. Но той ще има достатъчно време, за да се сготви и да си освободи от прекрасният аромат. Добавям към доматките, разбърквам и оставям да продължат да си къкрят. Между другото, ако използвате по-зелени и кисели домати, може да сложите и една лъжичка захар. Докато сошчето къкри на котлона, използвам времето да обеля и вече поистиналият пипер. По принцип най-лесно би било просто да го нарежете на хапки и да го сложите в доматеният сос. Друг вариант е, ако желаете, да го запържите. Става изключително вкусно, майка ми доста често го приготвя точно така, но си отваряте още една стъпка по време на готвенето. Някои хора пък директно си го слагат в чинията, както си е изпечен, и просто го заливат отгоре с соса. Днес аз ще ви го покажа с изпържването, защото става според мен наистина най-вкусно. За запържването на чушките сипвам в малко тиганче мазнина, колкото да покрие дъното хубаво. Тук съм си приготвил съвсем малко брашанце, тъй като имам само 8 чушки. А между другото, това сосче, което се е отделило от чушките, не го хвърляйте, а го добавете тук към доматеният сос. То е изключително вкусно. Отупвам пипера съвсем леко в брашно. Тиганът вече е подгрял, така че мога директно да ги слагам в него. Внимателно, в посока далеч от мен, слагам пиперките, за да не ме опръскат. Ще ги пържа по около 2 минутки от всяка страна. Изваждам запържените пиперчета върху една хартия, за да може да се отседи излишната мазнина. И продължавам изпържването на останалите. Чушките вече са изпържени, от доматеният сос ухае страхотно, а сега остава да му сложа и малко свеж магданост. За 2-3 минути и той ще се освободи от аромата в соса и сме готови за сервиране. Приятели, ястието се получи изключително вкусно, а с хубаво домашно хлебче, просто невероятно. Тук е и моята малка гурме порцийка, която си прехвърлих от голямата чиния. Чушките, когато са изпържени, наистина много така хубаво им се отваря вкуса. Както виждате, е елементарна на пръв поглед рецепта, но си има доста стъпки и техники, особено ако решите да бланширате доматите, да си печете чушките. Чушките, разбира се, стават най-хубави на открит огън, за да могат да се опушат леко, но ако нямате възможност, както видяхте, и във фурната също е опция. Надявам се рецептата да ви е харесала и да ви бъде от полза. Ако е така, не забравяйте да споделите с приятели и да оставите по един коментар отдолу. Ако искате да четете рецептите в текстови формат, може да влезете в нашия сайт gotvenezanacinaneshi.com, както и да разгледате социалните ни мрежи. Може да ни намерите в TikTok, Facebook и Instagram. Страницата е същата, Готвене за начинаещи. Чао, чао!